След безспорно най-разтърсващото живо предаване на картицата, в което скандалите се редяха един след друг, избухването на Георги и това, че обвини Евгений Иванов пушката в немъжко поведение, засенчи всички останали. Мислиш ли го за картица? Да. Защо го спасяваш тогава? Защото ти казвам, че... Колко съмнение ще имаш сега в момента, като ги спасиш? Казвам, че днес няма да гласувам срещу него. Колко съмнение ще имаш в момента, като го спасиш? Казах ли, кога мислиш, че друг път ще се срещна двамата? Казах ли, че днес няма да гласувам срещу него? Струва ми се, Жоро, като ви слушам... Се успокоявам, вече се успокоявам. Бах ти помярите, а малко помярите това е. Се успокоявам. Още с влизането в базата, докато Емил Русев и Бориса се изправиха един срещу друг на елиминационния тест, никой не смееше да доближи легендарния волейболист, чиято ярост още не беше стихнала. Искам да ти кажа, се успокоиш, но всъщност по-вредно ти казвам. Не мога да се успокоя, защото не мога някой да се опитва да манипулира моя глас и после да ми вика, че нямам топки. Така е. Защото точно това се опита да го направи. Защото аз имах доблестта да излезе и да кажа да, аз се спасявам. А той не има доблестта да каже да, аз не искам Емо и Вайло да отидат на тест. И да ми обяснява, че съм нема от топки. Защото излезнах пред цяла България да кажа да, спасявам се. А той не да ми обяснява, аз търся картицата. Му уредих мисленето за следващата седмица, не ми се чуди кой номинира. Кени, ти срещу кого очакваше аз да... Ивайла? Да си... Не, след като ти казах, какво съм разбрала. Какво очакваше аз да направя? Добре, аз какво, исках... а какво се очакваше аз да направя? Знам. Ти си знаеш. Ако аз бях гласувал срещу Костия, това означава, че аз се примирявам и казвам, добре, Емо Русев отива. Това, което аз ви казах, че не искам да направя. Бобчето Емо направиха нещо, което... Значи, вие... С вашите пет копия срещу Емо, ме накарахте аз да гласувам срещу тебе. Знаеш какво съжалявам само? Искрено го съжалявам. Искрено съжалявам, че не съм на местото в момента на Емо. Знаеш какво ще ти кажа? Съжалявам го пет пъти повече, че не съм на неговото место. Май никой не разбра това къде аз казах обаче. Не е лошо да дойде да поговорим малко. Въобще не искам да говоря с тия. Защо? И въобще, значи... Защо? Все едно виждаш призрак. Когато има проблем, мъжете сядат и говорят, а не да ми бегат на двора. Това показва кой е права в случая. За мене, в тази къща, видявам го пред другите два мъжете с най-големия мъжкар. Но бе, това няма значение. Важно е да сме живи и здрави. Всичко това ще мине, всеки ще си поеме пътя. Не е така, Мари. Не е така. Защото аз 20 години съм седял зад името. И каквото съм казал, това съм правил. И днес го направих отново. Да. И да дойде Жоро да ми каже, който ме познава 2 месеца, че не съм машкар. Моите извинения. Не си го той като беше толкова... Сърце, защото той е никой. Ма той като беше толкова машкар, що заби най-морусе в копието? Ако го беше забил някъде настрани, аз ще го забия от другата страна. Само че той иска да спаси Ивайла. Ами аз искам да спаса Бориса. Да. Само че той си гледа само от неговата камбанария. Не гледа от моята. Защото аз знам кой ще се върне утре. Я знам. Еми. Ама на него така му изнася. Евгений бе убеден, че е прав. И не можа да приеме отказа на Георги да се изяснят очи в очи като мъже. Ти искаш ли да спасиш Ивайло тази вечер? В момента ще проведеш един супер различен разговор, така че по-добре не би. Ето ме питам те съвсем човешки и спокойно. Искаш ли да спасиш Ивайло тази вечер? Казвам ти, в момента ще проведеш един супер различен разговор, така че сега не би. Значи, когато отправиш обвинения към някой, трябва да си склонен да го изслушаш и него. Не мога да фърляш обвинения и да казваш край това е.
Затова те питам с две прости думи. Според тебе? Искаш ли да спасиш Лео? Естествено. Ами аз исках да спаса Бориса. Тогава се постави и на моето... Много добре знаеш, че Бориса ще се върне. Бориса няма да се върне. Ще се върне, много добре знаеш. Гарантирам, че Бориса няма да се върне. Постави се на моето место и тогава съди. И като фърляш такива думи в ефир, помисли. Ама много помисли. Абе, кога да помисля, не беше мъжко държание. Ма кое не е било мъжко бе, човек, бе? Всички скочихте на Ивайла, бе, човек. Ма кой е скочил на Ивайла, бе? Берлинския тапанар. Ако бях първи, щях да отида и да си забия копието пред Костя. Ама он когато съм последен... Оне Берлински, казах му, въобще не ми говори. Когато съм последен и виждам, че копията са 4-4 и аз ако не си го забия пред Ивайла, Емил отида срещу Бориса и това, което не искам се случва, къде да си го забия, бе, човек? Кажи ми къде? Ти много добре знаеш, че така ще се случи. Ама не е верно! Не е верно, защото днеска тук го говорихме цял ден. Защо не казахте добре? Защо не го каза тогава? Кое не съм казал? За Бориса. Кое за Бориса? Че искаш да я спасиш. Е, то беше ясно, бе, човек. Е, аз за мен откъде да е ясно, е? Добре, бе. Окей, дали съм казал, че искам да спаса Бориса или че няма гласувам срещу Емо Русев? Каква е разликата? Каква е разликата? Е, набива се на Ивайла така. Защо, бе, хора, бе? Абе, днеска ви казах за кой да гласуваме. И вие се съгласихте. И в последния момент викате ми, чакай да мине битката. Е, до кога да ви чакам? Откъде да знам кой какво е говорил? Ти знаеш ли, на арената ма дръпнаха да ми кажат след арената, след като е такова, че всички ще гласуват срещу Ивайла. Според теб, какво трябваше да направи? И знаеш кой ги беше под кокоросал? Добре, аз какво трябваше да направя? А ти знаеш ли кой ги беше под кокоросал? Мъжко държание ли е според тебе това? Това не е, в момента не съдиме другите. Ама не, аз на кой имаме, да се изнервя? Имаме това между нас. Нямаме нищо между нас. Имаме, значи, защото като ме наречеш помяр в ефир, и това слушай, е различно. Слушай, ма сега ти кажа, когато си ми казват такова нещо и в следващия момент виждам оня гей Берлински, че гласува за Ивайла с някаква супер глупост. Молех онуй, се, само онуй, ще изкара някаква супер голяма тапня. Разбира, не, аз какво мога да си помисля според тебе, като видях ти предпоследен на кой го забиете? Молех се днеска да забивам първи копие. Честно ти го казвам, молех се. Е, какво трябваше да питам? Ти искаш да спасиш Бориса ли? При положение, че можеш да дойш и да ма дръпнеш настрани да кажеш, направи така, че да спасим Бориса. Или дай да направим така, не направи, дай да направим, защото аз не съм никой да правя нищо. Дай да направим така, че да спасим Бориса. Не съм човек, който ще отиде ето там да каже дай да спасим. Не, тук можеш. Какво съм казал, съм го казал тук и днеска цял ден го говорих. Тук можеш да го кажеш. Днеска цял ден аз го не мога да чета мислите, че окей, ти искаш. Днеска цял ден го говорих, че ти не искаш сега да кажеш, сега го кажеш, какъв ти беше проблем да го кажеш на обяд? Абе, човек. Няма значение. Кажи, Борис е силен играч. Явно няма се разберем. Явно няма се разберем. Следващия път, преди да фърляш такива думи в ефир, помисли. Днеска казах, че няма да номинирам аз, Емил Русев. И ако не си бях забил копието по начина, по който се развиха номинациите, означаваше, че аз съм номинирал с едно Емил Русев. Защото моя глас изгаря и той с пет копия отива срещу Борисов. Ето това е цялата философия. Няма нищо повече от това. Затова ти казвам, че се молех днеска да съм първи. И какво стана накрая в Бориса изкара половини топки от всички ни? Ма защо? Знаеш ли що? Защото ни виде на какво се превърнахме. На цирка G. Постави се на мое място. Да, поставям се. Само че и ти се постави на моя. Щях да ти го кажа. Както ти се опитваш да спасиш някой, ти така и аз се опитам да спаса някой. Ако Ивайла беше номиниран, аз ще дойда при теб и ще го кажа едно към едно, знаеш. Кое? Искам да я спасим. А не искам да номинирам Ери кой си и аз там да се сещам, че трябва да спасим някой друг. Още от първия ден, в който сме влезнали тука, за всички е ясно аз с кой поддържам най-добри отношения. Съгласен съм, Евгения, ама разбери, че моето приятелство е малко по-различно от вашето. Няма различно приятелство, човек. Няма различно. Моето дори не е приятелство от тогава. Окей, твоето може да е най-чистото и най-голямото, ама то си е твое. Моето може да е най-дребното, ама то си е мое. И всеки човек за себе си има нещо ценно. Може да ми го кажеш, защото аз бях останал с впечатление, че си приятели с Ивайла. Знаете си, мачове там, къде кой е бил, какво хорел, какво струва. С Ивайло се познаваме много преди да влеземе тук. Само че ти казвам, не мога да престъпа това, което съм казал, че не искам да правя днес. Евгений прие много тежко думите по свой адрес в ефир, но от обидата извади поука, която да предаде на децата си. Тази вечер искам да дам един урок на моите две дъщери. Тази вечер, скъпи мои деца, това беше един урок по
по достоинство. Когато дадете дума, че ще направите нещо, независимо дали ви харесва или не ви харесва, го правите. А пък другите да си мислят каквото искат. И също така се научете, когато избора на някой друг не ви харесва, да не го съдите, а да го приемате. Така правят достойните хора. Аз знам, че вие двете ще станете достойни хора. Е, това беше моят урок.